Здравейте, казвам се Надежда Стефанова. Създадох този видеоканал с цел да имаме място, където ние, хората на България, бихме могли да обсъждаме въпроси и теми, които са от изключителна важност за нас и нашата държава. Първият епизод посвещавам на обсъждане на измененията и допълненията към Българската конституция, които управляващото мнозинство, заедно с ДПС, внесе в края на юли в канцеларията на Народното събрание. Това са важни промени. Всяка една от тях има пряка връзка с нашите животи. Не мисля, че те трябва да останат без да бъдат сложени в вниманието на българското гражданство. Ние сме гражданите на тази страна. Би трябвало да обсъдим много внимателно всяко едно от тези предложения и те да не бъдат вкарани в действие преди ние да сме ги одобрили, поне преди по-голямата част от гражданите на България да са ги одобрили. Аз бих искала сега да започна да представям групите промени, които могат да бъдат систематизирани. Те са 4. Първата е свързана с нашите ценности, идентичността на българите. Втората група е свързана с съдебната реформа. Третата група е свързана с назначаването на служебното правителство. И четвъртата група се отнася до промяна на националния ни празник. С изключение на втората група, която е свързана с съдебната реформа, аз лично и вие също като български граждани бихме били достатъчно компетентни да обсъждаме предложените промени и допълнения. Единствено по отношение на съдебната реформа, това, което се предполага от управляващото мнозинство да бъде променено в Конституцията, не се чувствам компетентна да го коментирам, но призовавам български граждани, които биха искали да вземат участие в тази консултация на гражданите на България за промяна на нашата конституция, да се възползват от възможността да обсъждаме помежду си тези важни въпроси и след като уточним регламента, да вземат участие. Дори не мога да предположа колко от българските граждани ще отговорят на този призив. Споделяйки с мои приятели и познати, аз бях посъветвана, че българският народ в този момент е вече доста уморен от тези действия нагоре-надолу, напред-назад, тази неизвестност, тази трудност в живота, буквално за оцеляване на голяма част от българите и очакванията ми не трябва да бъдат много високи, но ще видим. Може би да успеем да създадем някакъв отзвук и евентуално да формализираме мненията, които могат да бъдат получени по този начин. Ако е необходимо, можем да създадем по-нататък една класическа страница за граждански консултации. Нека да видим, нека да започнем. Днес и в това предаване ми се ще да обърнем внимание на първата предложена промяна от управляващото мнозинство. Обект е член 23 на съществуващата българска конституция. Само да напомня, тя датира от 1991 година и е прията от Великото народно събрание. Тяхното предложение за промяна на член 23 гласи така: образованието, науката, културата и опазването на историко-културното наследство са стратегически национални приоритети. Второ изречение. Държавата създава условия за свободно развитие на науката, образованието и изкуствата и ги подпомага. Трето изречение. Тя се грижи за опазване на националното историческо и културно наследство. Това е тяхното предложение. Оригиналният член 23 в съществуващата конституция
е съставен само от вторите две изречения. Първото – образованието, науката, културата и опазването на историко-културното наследство са стратегически национални приоритети, е всъщност новото изменение, т.е. допълнение от страна на управляващото мнозинство. Сега нека да се опитам от моя страна да предложа един коментар на това допълнение. На пръв поглед, като че ли няма място за коментар, но анализирайки всичко, аз открих доста неща, върху които можем да се съсредоточим, за да формулираме различен текст. Коментар, който искам да направя, се базира на мотивите на вносителите на това изменение. Тоест, от една страна имаме една добра цел – укрепване на българската идентичност в една променяща се среда, в случая европейската културна среда. И от друга гледна точка те са сметнали, че държавата би трябвало да е субекта, който да осигури укрепването на тази идентичност. Аз имам резерви по отношение на изпълнението на целите на това изменение чрез текста, който те са предложили. Моите резерви идват от това, от моето усещане, че вносителите на това изменение всъщност не показват да са добре запознати с автентичната идентичност на поне болшинството от българите. Основание за това ми дават две събития от последните няколко години в политическия живот на България. Едното е свързано с кабинета Петков, другото е свързано с кабинета Денков. Ако си спомняте, по времето на кабинета Петков, културното ни министерство беше одобрило едно събитие, което според официалната религия на държавата България, която е много ясно дефинирана в член 13 на Конституцията, източното православие, е обидно за източно-православните българи. Това културно събитие отразяваше нетрадиционни и нехристиянски начини на демонстрация и въобще на разбиране на най-съкровенните чувства, които са свързани с любовта между хората и създаването на поколение. Това е първото събитие, което ме кара да си мисля, че правителството Петков, представители на управляващото мнозинство днес, явно не разбират каква е автентичната идентичност на българина. Второто събитие, което ме кара да имам резерви към степента, в която може да бъде постигната целта на това изменение с текста, който е предложен, е събитието, което предизвика моя личен, бих казала, гняв на източно-православен българин, когато научих, че българското Министерство на образованието в състава на кабинета Денков е решило да отмени няколко текста в учебника по философия за 10-ти клас,
където българските младежи могат да се запознаят по-обстойно с философски, граничещи, разбира се, с разбирането за религия, фундаментални въпроси за смисъла на живота, за целта на животите ни, за връзката между нас като Божие творение и Твореца, Спасителя, спасението. Това са фундаментални въпроси в източно-православната религия. Министерството на образованието решило да зачеркне тези толкова важни въпроси за нас. Как може да се обясни това? Или те не разбират каква е нашата идентичност, или искат да я променят. Моята позиция е, че религията е изключително свързана, тя е всъщност хранителната среда за определяне на идентичността на един човек или група от хора, в случая народ. И за да мога да подкрепя моето твърдение, бих искала да използвам текст, който беше публикуван от Съвета на Европа в тяхна публикация, разглеждаща мястото на религията в идентичността на народите. Цитирам този текст от публикацията на Съвета на Европа, в която се прави връзката между идентичност на един народ и този набор от вярвания и ценности, които той изповядва, за да мога да се аргументирам пред тези, които веднага ще кажат: държавата е отделена от църквата, религията няма място в този разговор за българската конституция. Всъщност, първата част на едно такова твърдение е напълно вярна. Да, държавата е отделена от църквата, но църквата е институция. Държавата не може да бъде отделена от своя народ. А този народ е народ, който има своя идентичност, който има свои ценности, има свои вярвания. И този набор от ценности и вярвания, които определят идентичността на този народ, не могат да бъдат изкарани извън уравнението. Напротив, това трябва да бъде основата, на която е изградена държавността на този народ. Дори великият Айнщайн, който всички знаем е бил атеист, споделя: всички религии, изкуства и науки са клонове на едно и също дърво. Всички тези стремежи са насочени към облагородяване живота на хората, издигайки този живот от сферата на чисто физическото съществуване и водейки отделния човек към свобода. Аз лично бих преформулирала текста, внесен в Народното събрание за изменение и допълнение на член 23 на Българската конституция последния начин: опазването на източно-православните корени на България и уважението към другите религии в страната, както и опазването на историко-културното наследство са стратегически национални приоритети, които следва да са водещи в развитието на образованието, науката и културата. Второ изречение: държавата създава условия за свободно развитие на науката, образованието и изкуствата в духа на тези приоритети и подпомага инициативите, отговарящи на същите. И трето изречение: тя се грижи за опазване на националното, духовно, историческо и културно наследство.
Аз мисля, че по този начин далеч по-добре е защитена целта българската идентичност да бъде ясно дефинирана, да бъдат създадени условия за нейното укрепване в все по-интегриращата се европейска културна среда. Мисля, че с тези три изречения, които някои от думите са обърнати по места, някои от думите са заменени, се дава много по-ясна представа в нашия основен закон, кои сме ние, какви искаме да останем и кой гарантира за изпълнението на тази цел. Това беше моят коментар, следван от моята аргументация и предложение за преформулиране за корекции на предложения от управляващото мнозинство текст за изменение и допълнение на член 23 от Българската конституция. Бих била много благодарна да вземете участие чрез изказване на вашето мнение под видеото. За да може този дебат да върви по-лесно, аз ще предложа регламент, но вие не сте задължени да се ограничавате само в неговата форма. Хубаво би било накрая да можем да формулираме някаква обща визия, която след това да се опитаме да институционализираме, което аз мисля, че е съвсем вреда на нещата и мисля, че тя трябва да бъде взета под внимание. Мисля си, че ако евентуално този формат докаже, че е добър работен вариант, може би да продължим с обсъждане на другите промени, които са внесени в Народното събрание и така да си свършим работата. Благодаря още веднъж много на всички. Пожелавам ви успешен ден. Бог да пази България и българите. До скоро!